държава. Отиваме сега към Катерина Йорданова, позната още като мис Силикон 2022. Вчера даде положителна проба за наркотици при пътна проверка в София. Тя е задържана за срок до 24 часа. В последните седмици името на 23-годишната Йорданова беше замесено в няколко скандала. Първият беше предизвикан от качен от нея клип, на който се вижда как кола се движи по автомагистрала Тракия с 256 км в час, забележете. А в последното денонощие тя публикува още едно видео, което пък показва шофиране с превишена скорост в София на автомобил с стикер на Народното събрание. Да видим обобщението в репортажа на Иван Кънчев и коментираме темата тук. Това е последното видео на Мис Силикон, която доби популярност след клиповете на безотговорно шофиране, които публикува. На него се вижда, че автомобилът отново се движи със скорост извън ограниченията. Само 6 часа след излъчването му в ефира на Нова е задържана. На това място в Студентски град. С нея е и брат ти, който първо избягва въпросите ни. Познавате ли собственичката на колата, защото така сте се облегнали, нали, ако не познавате, нали, аз не бих си позволила. Кола и бих искал да се облегна до такава кола до сега за това. Все пак Йордан Йорданов разказва как полицията ги е проверила. Ами спряха на случайно за рутина проверка за документи. След това и направиха тест за наркотици и теста показа положителен. Тя тренира усърдно, спортистка е в момента, даже тренира и бокс. И много се съмнявам да я употребява някакви забранени субстанции. Тя даже сега току-що беше сега на тренировки сега по бокс. От МВР ще проверяват и всичко публикувано до сега и са готови да разследват. Ако имаме достатъчно доказателства, по указа за дребно хулиганство. В последните видеа се вижда, че автомобилът, който управлява, е със стикер на парламента. Йорданова обаче не пожела да обясни как се е здобила с него. Откъде се появи табелката на Народното събрание? Да. И на кого е колата? Имаш ли какво да кажеш, да се извиниш? От пресцентъра на парламента обясниха, че стикерът е копия на тези, които са залепени на служебните автомобили в парламента. И добавиха, че пропуските на депутатите са с пореден номер, име и фамилия. Ами те такива стикери ги продават и в магазините. А сестра ви има ли такъв? Не. Еми както виждате, са на колата няма. Това е колата от клипчето беше различна, аз затова ви питам дали знаете на коя. Не, нямам никаква представа. Сега предстои да станат ясни резултатите от кръвните проби. И така, влизаме в темата заедно с Алекси Кисяков, експерт по пътна безопасност, бив шеф на пътна полиция, Теодор Славев, политолог и старши анализатор в Института за правни инициативи и Желяз Турлаков от Центъра за рехабилитация и психотерапия на зависимости Кошер. Здравейте, господа, и добре дошли. Радвам се да ви видя. Какво си помислихте първо, след като чухте тази новина, че Мис Силикон, която стана известна с 256 км в час, движеща се по автомагистрала Тракия, е спряна, тествана и вече има още едно провинение. То е шофиране под влиянието на наркотици. Говори се за кокаин. Разбира се, очакваме да видим потвърждение на кръвни проби от органите. Аз лично правя и така наречения дедуктивен извод, че това, което се случва в света, за това, което говорим повече от 15 години, няма как да избегне и нашата страна. Преди 12 години епидемията от амфетамини и метамфетамини тръгваща от щатите, Западна Европа и България. Сега се повтаря по абсолютно същия начин с така наречените синтетични дроги. В конкретния случай, какво да кажа, това е реалността. Това наблюдаваме и в нашата работа. Това се потвърждава от европейски и световни доклади. И по-важното, което трябва да кажем в случая, е, че ще ви дам пример в щатите как реагират в такива ситуации. За да мина към последно другите изречение гости, да. Казвам. Значи, в такива ситуации се прави асасмент, така наречената оценка. Така. Не само от юристи, но и от хора, които са работещи терапевти. В рамките на 90 дни се отнема правото да шофира, прави се оценка, след 90 дни отново се проследява това състояние. И в случаите на положителен тест за наркотични вещества трябва да се разглежда като проблем. Т.е. човека вероятно е в зависимост. Добре, господин Славев, по отношение на курса на беззаконието да погледнем, че би преди малко имахме разговор в друг контекст, но пак за беззаконие си говорихме. Те са много свързани нещата и първата асоциация действително е беззаконност, макар че в случая трябва да се поздравят органите, защото те се пак са заловили, реагирали се. Казвам само да направя това уточнение. Като казвам беззаконност, не визирам органите в този разговор, които нещо не са свършили, а визирам възприятието на една част от обществото ни, че можем да си правим каквото си искаме. Точно това е ключовото. За съжаление, 33 години
Ние нямаме знакови осъдени лица от високите етажи на властта за престъпления. Но различни теории как се разпространява усещането за безнаказаност, което позволява на всеки да прави каквото си иска, се едно сме война всеки срещу всеки. И една от тях е, че то тръгва отгоре надолу, както рибът се вмирисва от главата. Тоест, когато няма наказание за тия с власт, за нас също всичко е позволено. Нали, абстрахирам се от конкретния случай, защото всеки е невиден доказан противно, трябва да се види точно какво се е случило, но понеже те станаха епидемия публични тези случаи, трябва да има много сериозна реакция и от институциите, и от нас като общество. Но нека пак да кажем във връзка с предходния ви разговор. Ако ние не освободим съдебната власт от всички тия зависимости, нямаме гаранция, че в един случай, когато засегне лично нас, както например на пътя в происшествие, ние ще получим справедлива присъда. Господин Кисяков, безнаказаност може би е по-точната дума от тази, която аз употребих, беззаконие. Правя тази корекция, защото ние си имаме закони, обаче те не се спазват. За да кажем безнаказаност, трябва да проверим каква е действително ситуацията. Така че аз бих се спрял на проблема, защото това не е единичен случай. Това е системна грешка и много хора постъпват по този начин. Още повече, че това нарушение е пример за подражание на по-младите хора, което е грешна позиция. Ние трябва да разглеждаме малко по-често последствията от тези нарушения. Тази дама, която е нарушила, тя е щастлив човек. Защото може да попадне в друга ситуация. Убият или тяма самата да загине. Но нейното нарушение не е изолирано. Тя се хвали, тя се похвалва. Героизъм едва ли не, или избива някакви комплекси, което не е добре. Но близкото обкръжение около нея я търпи. Никой не е дръпнал за ръкава да каже спри, спри. И утре ако загине, защото комбинацията наркотици с скорост си е сигурно смърт. Само въпрос на време кога да стане. Така че тези, които сигурно има поддръжници, има уважаеми, има близки, има роднини, има приятели. Абе, спрете, абе, хора. Тя в момента ще претърпи някакви наказания, но е жив човек. А можеше да не е жив, а можеше да убият. Така че ситуацията е такава и аз се обръщам от вашия екран към всички, които гледат това предаване. Ако във вашето обкръжение има подобни хора, спрете го, ако го обичате. Спрете го, помогнете. Господин Турлаков, само искам от вас със сигурност да ми кажете и да ни разкажете и на нашите зрители какво се случва с организма ни, когато седна шмърка с един човек с кокаин. Извинявайте за начина, по който се е изказвал. Много и различни неща, но да го кажем с една дума. Как се отразява това на реакциите ни? Неадекватен, в най-общ смисъл. Но по-важното, което според мен трябва да кажем, и аз се обръщам към всички власти имащи, време е в България да започне да се води една смислена политика по линия на намаляване на търсенето. Това, което правим ние сега, предстои да го правим съвместно с БЧК, да обикаляме страната, да обучаваме учители, педагози, представители на МВР и самите родители, как да разпознават сигналите как в най-ранен етап. Дайте ми три сигнала. При новите дроги, да. Това, което идва и се задава като епидемия. Ние сме на първо място в Европа по ранна употреба. На трето място по смъртност при определени вещества, въпреки че в България няма закон, който да задължава аутопсии и случаите на свръхдози. Но това, което се случи преди 10 години с амфетамините и тогава от Здравно министерство се смееха на думите, когато ние предупреждавахме, ще се случи сега с втората вълна на синтетичните наркотици. Какви са сигналите? Моля ви, дайте три примерни сигнала, които можем да наблюдаваме. Концентрацията, вниманието, съня, храненето. Ако хората познават достатъчно добре техните деца, бързо биха разпознали тези сигнали. Но при новите дроги, които са пъти по-силни от класическите, ренесансови наркотици, както обичат да ги наричат от МВР, говориме за фентанил, трамадол, кетамин и всякакви други съставки, могат буквално да скъсате всяка връзка с реалността. Може да паднете, може да изгубите съзнание, може да се ударите. Ако когато човек и шофира, представете си какво може да се случи.
Господин Славов, имаме ли нужда от нова законодателна рамка? Това е въпрос, клише, който винаги присъства при такива ситуации. Аз сам ще така поместя тук информацията, която имам. Ми сме проследили през годините, че Законът за движение по пътищата е, може би, един от най-най-най често променените закони. За НК и НПК, вие кажете дали има нужда изобщо от такива промени законови. Тъй като там не съм запозната вече. Обикновено, когато се случи някакъв такъв случай, започва един законодателен популизъм и ние започваме да увеличаваме наказанията за какви ли не престъпления, като е доказано в теорията, изследването и практиката, че повишаването на наказанията не води задължително и автоматично до ограничаване на престъпленията. Няма пряка връзка тежестта. Искам да кажа, че в момента, в който ние сме стигнали до тази ситуация, човек с такова поведение, в такова състояние, да шофира под наркотици, както се твърди, значи вече има проблем и вече е направена грешка. Нали, санкцията, наказанието, дори затвора, означава, че се провалила системата. Системите, защото не е само правоохранително, правоприлагащо и прочее. Тук участват институции като образователната система, да, и ключово случай е превенцията. А по отношение на наказанията, не са ни лоши разпоредбите. Въвежда се и конфискация в момента, нали, на колите, на автомобилите. Да. Въпросът е как се прилага. Има ли корупция в МВР, кога става въпрос за такива случаи? Имаше преди време нали, публични информации, че полицейски коли служат като таксита на хора, които са под въздействие и ги възпроизвежда, за да не спрат, да не ги спрат публични такива случаи. Въпросът е наистина, ние като общество, каква ни е реакцията? В случая положително, че е осъдителна на това поведение, не говоря за конкретния случай, но то наистина става като епидемия и означава, че имаме проблем. Господин Кисяков? Според мен е проблема на наркотиците и движението по пътищата е част от един голям проблем на наркотиците в обществото. Тук на пътищата просто се проявява това състояние и когато говорите за мерки, ние мерките лично тук, нашата група, не може да ги измислим точно, но може да ги препишем, да ги прекопираме от европейските практики. Когато говорим за наркотици и движение, трябва да знаем цялата европейска практика и световна практика и да избереме най-добрите решения. Какво, например, е едно от решенията, как практика защото европейска? Първо, повишаване на познанията на хората и всеки да си пази близките и приятелите. Така. Защото, които попаднат в катастрофа, те са жертви. Не само тези, които са загинали, и тези, които са причинили. Те също са жертви. От тази гледна точка, този човек, който управлява след употреба на наркотици, ние, мерките, законодателството, трябва да се постарае да го върне в обществото като ценен за обществото човек. Значи при нас не се прилагат някакви мерки за възстановяване на човека, да го върнем обратно, да му измениме отношението, психиката към човека. Има практики, които работят по него. Не само да го наказваме, защото когато свърши наказанието и той си вземе документите, той нищо се не е променил. Нищо. Трябва да има възстановяване на човека, да го върнем в обществото. Такива практики има в редица страни в Европа. Възпитание, психологическа обработка. И тогава този курс, който струва малко повече от всички глоби, би трябвало да промени неговото отношение към проблема движение по пътищата. Това е зависимост. Зависимост, която не е само в наркотиците, алкохола, тя е и на други места. Тя е зависимост от скоростта, то също зависимост. Когато говорим за живота и здравето на хората, всеки човек не трябва да забравя, че живее благодарение на своето тяло. А на пътищата тялото става жертва. Да си пазим тялото и дишането. Благодаря ви, господин Кисяков. Финални думи от вас. Ковчега трябва да го направим преди потопа. След потопа няма да има смисъл. Аз смятам лично, че като политика ние не трябва да юридифицираме само проблема. Трябва да установим, че има причини, които водят хората към това нещо. В конкретния случай, понеже вече стана традиция, тези хора трябва да бъдат лекувани.
освен че трябва да бъдат спирани от това да шофират в подобно състояние и санкционирани, но трябва да бъдат лекувани. Затова е нужен нов подход, нова политика. Политика, изцяло. А господин Слав, само да. И тук да добавим с едно изречение да изкоментирате този прословут стикер Народно събрание, който се появи в цялата информация, че бил залепен на конкретния автомобил. Доколкото проследихте от Народно събрание, сказали, че е фалшив, да. Което между другото също е нарушение, така че за това да. Също може да бъде санкционирана и наказана. Но което пак показва менталност. Ако аз имам стикер Народно събрание на пътя, ще имам чадър. Което, за съжаление, е много лоша диагноза. И тук като допълнение само да кажа, че проверявах практики преди да се подготвя за предаването, задължително е лечението в държави, когато се случи нещо такова. Тоест, ако ние искаме да променим законодателството... За зависимост. То, вързани се заедно с съдебна система. В момента, който те на пътя, че си по някакъв начин... Под влияние на... Да, през съд, разбира се, задължително лечение без право на избор, защото това е начинът да се... Благодаря ви. И периодична оценка, която благодаря да ви, господа. Състояние. Благодаря ви за това, че приехте поканата, ние бяхте тук. Надявам се следващия път, когато сме заедно, да не си говорим за поредния такъв случай, а по-скоро вече в предприети стъпки за промяна на политиката, държавната политика в превенцията на подобни ситуации на пътя. А сега новините, уважаеми зрители, останете с нас.